jak si teče pak nějakým divkupom. O ne! Maxi, co sega, само се надявай да не... Снимам го, снимам го! Само не се надявай някой гълъб да не кацне отпред! И нашата те три четворка се разби някъде! Е, това е Russian Bias вече! Леле, мале! И брат! Си. А, ама ти имаш, да, ти гледаш на мъжа в компютъра. Така ли? И виждаш на къде ти отива. Не читваме. Я бързо в единия една да стреля. Ама хидж. Той ще види сега, ако ме отстреля как. Също мъжа си ли гледа? Опа, тук стана интересно. Дефендър им го мисля, им страх. Аз кога виж са тука, е? Аз ще проверя с това, ама. Костана са, тука са, ма тука са всички на си. Ама да. Ами. Е, кометата. In this indeed, ой не е комет. Ай. Бой по-лошто, муче. Ай са. Па? Е. Ех, ужасно, ние го пробих. На мъжчупи. Ало е. Избягам. Не забравяй, първи ми тежък беше и стройка. В усмиците. Обаче, я навиждат моят када... Маля, надясно, който и да бягат там, че всички се тръгнаха назад. Всички са надясно, да. Да. А затова... Айде, иди, трябва малко тук. Ама и ти така? Мое, да. Там ми качвам се към тебе аз. Окей. Аре, да мама мама му става. Ако ме позачакате, не ми аз ще дойда, ама... Кво? От ясно ли ще дойдат? Да, видяваме се на последно. Опа, върнаха се, да, върнаха се от сам. Зареждам. И аз зареждам, аз ще... Кава е пет от дясно? Кава е пет от дясно, горе. Прозвен, ако мога отцъпнеш, а ти не нямаш. Виждам, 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 чакай само крапо. Аз ще мисля, бе. Взимах някой, обаче много ма намалиха. Агата избяга, щот ма видя. А? Пак на мъжете колегата му взима. Той е добър. А не ме пробиха. Това беше добър матч. Айде две мисии на куп. Отгоре ма първи вижу. Правиш. Кога правиш, мой? Не сме просто. Ама нямате нашата подкрепа. Еми, на матчмейкинга си такой. Това има ли такъв? Не мисля. По принцип казва, че има, ама... Ама, нали. Е, днеска 4 тъдата... Той е за бел дето оръжието ли събира? Играе с много интересно оръжие. Ами да, май събира. Трябва да събира за бел дето, да. Събира, събира за оръжието, да. Вашия комет играе в моя стил. Добре, той му е пресъдни. Типично камикадзе. Замина. Но днеска 4 тъдата и 3 леки не пуста срещу тежки. Просто. Е, ги там, ръшерите. Той заминал, че ти при... Аха! Ко си казал Фердинанд? Ко си казал е Фердинанд? Викам я от Толджи. Ко си казал? 10. Не е така. Моето детенце е по един сладък израз и ние много време, защото не знаем откъде го е научил. Отстъпри малко, чай, че тук сме малко... Закрещи. А, да, Аймхик се леко, леко пострада толкова бързо. Да, ние много леко, май. Да, да. Лека душа няма. С минус и ще... Какво научи мене, аз съм затрива, брат. Аз съм цея за изтритовачен ти. Е, бас, аз съм за тусък. Какъв е тоя Фердинанд, бе? Добре, нашата изтройка, защо така... Не се класира добре.
Будет задумываться, можно ехать. Къде, куяки это оно что? Име, только наша и стройка, только я. Фернандо. Ты видишь, наши четко стас, Фернандо, боже. Просто... Только соплюет, ну я. Нас я пикал... Огромяха. Треска, един фугас, зима. Так, а сега... Векат... Ръха му получи. Ай, мужа да му даде. Ууу, тук е Лукас Оманс. Да ти кажа, ай, Хиксус и отмъсти. Ако му е... Но няма да му е задълго. Е, пандера не е да сяга. Ти се наради на мене, бе. Те са помогна на приятели се, какво са? Вземи си сито! Сървахме. Ако! Да. Самите цяло игра са хасаваме, аз да излезе да получим. Не, първоначално наистина са тях за изтрипен. Това же и тях за изтрипен и те учи. Слушай го, наистина. Да, да, ясно, ще ги ясно, така ще ще. Така да, само че аз слушам и музика, не знам дали я чувам. Аз и слушам също.